България има 39 планини и аз съм решила да се кача на най-високите им върхове. Приятели, вероятно отдавна не сте чували тези изречения, защото отдавна не съм ходила на планина. Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Днес ще се качим на 3 не толкова познати планински върхове на 3 различни планини в България. Компания ще ми правят Тони и Светлето. Ето ги, гледайте! Слънцето е с нас, красивата българска есен също. Запътили сме се към най-високия връх на Конявска планина. Джипката е с нас и ще ни качи почти до върха. За първ път ще кача връх по този начин, но пътя е дълъг и не особено впечатляващ и решихме да съкратим малко от задачата днес. Почваме яваш. А пък и Тони е сменила гумите. Зимни гуми, трябва да ги тестваме, нали? Да, разбира се, готови сме за върховете. Айде! Виден, най-високия в Коневска планина, висок 1487 метра, качен с помощта на джипката и малко крачки от нас. Толкова е панорамен, много е красиво, макар и ветровито и е истинска приказна есен. Връх Виден. Не случайно носи това име. 360 градуса, където и да погледнем, виждаме почти всички български планини, като почнем от Стара планина, вероятно някъде там е Ком, Витоша, Верила, Рила, ето и Пирин, следва Беласица, между Беласица и нас са Балешевска, Огражден, Влахина. Вижда си нещо друго, нали? Да, нашето следващо предизвикателство е и там. Толкова ли е близо? Да. На 20 км от Кюстендил, но в друга посока. А сега задължителните снимки с знаменцето. Тук е доста ветровито, качихме върха, свършихме задачата, време е за следващия. Качваме се на колата. Хайде! – 20-30 минути пътувахме, за да стигнем до тук. Пътя беше красив с много есенни листа. Сега ще се качим на най-високия връх на планината, наречена Лисец. Не сте я чували? И аз не я бях чувала до преди няколко дни, но ето ме, вече съм на нея и възнамерявам да се кача на най-високия връх, който е 1500 метра висок. Как се казва, ще разберете след малко. Пътеката е не маркирана, кална, както виждам, но се надявам да не е много сложна.
Хайде! Вариант да подсечем пътя, по който се движим и да спестим някакво време. Следваме Тони, тя знае. Извън пътеките така. Последно по-средно изкачване преди върха. Малко по малко. И 500 метра височината, върха се нарича Връшник и е най-високия в Лисец планина. Ето е пирамидката, едва ми открихме, защото е така силно скрита от антените, но все пак успяхме. Има камък и какво още? Ой, табела, надписче. Връх Връшник. Отне ни около час и 10 минути да се качим до върха. Не беше стръмно и кой знае какво, чак накрая. Съвсем малко метри бяха. Сега ще си приготвим нещо вкусно. И понеже сме в Кюстендилския край, ще е с череши. Брашното ще е около 60 грама, което е 2-3, по-скоро 3 от тези лъжици с връх. Малко още е всичко. В крайна сметка това е кекс. Яйце. Едно яйце от свободна кокошка. Надявам се да е била такава наистина. Захар. Бак повръщ ще направи всичко въздушно и много приятно. Някъде около чайна лъжичка. Бурбонска ванилова захар. Може и друга ванилия или някакъв друг аромат. Но този кекс алкохола много отива. Вода. И мазината ще сложа последна, защото в момента маслото е в това пликче. Трябва да го потопя в гореща вода, за да стане тещо. Сега разбърквам. Горе-долу това е консистенция. Как ще направим кекс без печка? Много лесно. На газ. И сега маслото го слагам вътре. Всъщност каква е идеята? Има два съда, както се вижда, дано няма наклон. Два съда, в един има вода и това нещо просто за да не се капачка е, за да не се опира двете съдчета. Съда, в който правих пуканки на връх Богдан. Вече не става за нищо друго, освен за това. Вътре ще сложа хартия за печене, в която ще направим кекса и съвсем малко трябва за маслото да се разтопи. Използвам за да разтопя и шоколада. Общо трябва 2 супени лъжици и мазнина, тук са малко повече, но ще сложа. Просто в кекса трябва да има малко, няма как. Сега малко от това масло и от хартията вътре, за всеки случай. И с ръце изливам сместа. Е много тъничък, за да стане бързо готов. 4 парчета точно толкова ни трябват. И сега черешите.
Част от тях ще потънат, слагам повече, просто наистина много ми харесва. И ще се готви поне 10 на минути, 15, някъде там. И реално парата и температурата ще свършат работата и той ще стане пухкав кекс. Любимият момент, когато майката на децата прави кекс. Това го бях забравила, Тони. Супер идея! Минаха около 10 на минути, гъста свърши работа, много съм щастлива и мисля, че десертът е готов, да видим. Единственото, което може да е малко по-течен в средата, ако се случи, просто го връщам пък. Спирам гъста, отварям капака, наистина е много въздушно, колкото повече се отваря, толкова повече се губи обема му и сега с кръците много лесно се транспортира. Изглежда като питка, мекица, както каза Тони. Оп! И още малко му трябва отдолу. То се е увлажнило, но изглежда добре, поне за мен, отгоре. Не е течно. И сега шоколад. Млечен шоколад с много бадем. Отдолу все още е доста сочно, може да се сготви още поне 5 минути. В принцип е толкова топло, че даже няма нужда от нож, но ето. Ето отдолу се вижда как му е трябвало още малко и е много пухкаво. Първото е за Тони. Сега и за Светлето. Ето, Светле, заповядай. Нямахме търпение да нападнем кекса, но иначе имаме и кафе, за да е удоволствието пълно. Не впечатлява с външен вид, но е вкусно, особено когато си в гората. Топло кексче. Хапнахме, пинахме и сега следват задължителните снимки със знамето. Кюстендил, град, който никога не съм посещавала, град, който е известен с най-вкусните череши в цяла България. Сега не има сезона, както споменах, но това не ми пречи да се разходя из централната част на града. Хайде! Котките в Велико Търново не ме харесваха, тези в Кюстендил направо бягат от мен. Велбъщ се нарича централния площад в град Кюстендил. Навсякъде са накасали черешки, все пак това е символа на града, а името Велбъщ идва от начина, по който се е наричала стара средновековна крепост, върху която е изграден град Кюстендил. Това, между другото, не го знаех. Голям пропуск. Тук има много хора, има кучета, котки, които бягат от мен, има дървета окъпани в златно. Истинска златна есен тук в Кюстендил. Съботен ден. Искам си да посетя едно интересно място в момента, но работното време е много кратко. След малко затварят. Дали ще успея, не знам. Хайде да видим. Затворено преди около 40 минути, работят до 5. Това е галерията, художествената галерия в град Кюстендил. Владимир Димитров майстор. Някой друг ден ще дойде да я посетя. Сега да седна някъде на топло и да пия на кафе.
изключена, да се знае. Някой друг кадър направих. Прекрасно е тук в Осогово планина, но сега отиваме на друго място. Добро утро! На следващия ден нещата са още по-прекрасни. Тони и Светлито ни доведоха на това чудно място, нарича се Горичка от секвои. Близо е до хижа Осогово, има табели и ако сте в местността, отбийте се, заслужава си. Наистина са величествени тези грамадни дървета. Тези тук точно са три, едно до друго подредени, както виждате, ние сме се подредили до тях да ги гушкаме. Има още много секвои наоколо и е много хубаво място. Малка горичка, но много зареждаща си енергия. За днес си оставихме връх Арамлия, най-високия в Чудинска планина. Наистина тук е чудно красиво. Подхода за върха започва от село Ломница, точно където свършва асфалтовия път. Ние продължихме малко нагоре, малко, сигурно с 4-5 км с джипа на Тони. Искахме да видим докъде можем да стигнем с колата, която е високо проходима и 4x4. Този път, който е черен, не е подходящ за леки автомобили. Стигнахме до това селце, Горбановци. По пътя имаше много есенна красота, доста изоставени ябълкови дървета, набрахме си ябълки, хапнахме ябълки, любовахме се на прекрасни гледки. Толкова е ароматна, толкова кисела и никога не съм виждала толкова дребнички ябълки. Отдалеч изглеждат на грамадни джанки. Имаше и изоставени къщи. Там вероятно преди години е кипял живот. Това е леко тъжно, но беше и любопитно. Срещнахме и хора в най-високата част на селото. Те ни опътиха откъде тръгва пътеката за върха, защото маркировка за него няма. Така че е хубаво да имате GPS и да се приготвите предварително, ако искате да качите първенеца на Чудинска планина. Без значение дали сте с джип или не. Ако не сте, си пригответе повечко време и тръгнете рано, защото километрите никак не са малко. 13 в посока, което си е доста ходене, макар и по приятен, равен път, който криволичи, вие се и особено през есента е изключително очарователен. Сега оставихме джипа да си почива, а ние поемаме по пътеката. Най-накрая тръгваме към върха 10 без 5. Хайде! Както ви казах, няма маркировка. Единственият шанс да не се лутате, дори да имате добра ориентация, да имате GPS трак, да имате навигация, така всичко ще е безпроблемно. То ни прави пирамидка, точно на това място пътя се разклонява и много примамливо е дясното, защото всичко изглежда по-чисто, но всъщност тръгваме наляво, където нещата изглеждат по-трънливи, но ще видим. Наляво сме. Нали, Тони? Да! Благодаря ви!
малко транаци излизаме на открито. Ей там, където антената, някъде около антената е и самия връх. Би трябвало първо да стигнем до вишка и след това до върха. Хайде! Най-сетне го виждаме върха, а зад мен е вишката, която е доста внушителна, много висока, стабилна конструкция, на която има много антени. Тя е от сръбска страна. Връх Арамлия, най-високия в Чудинска планина. Висок точно 1496 метра. Успяхме да го качим. Благодарим и на джипа за съдействието. И на Тони, разбира се, която шофира през целия този дълъг и красив път. Връх Арамлия е разположен на много красиво място, с чудни гледки. Сигурно за това и казват Чудинска планина. Не знам, не съм проверила точно откъде идва името, но оселихме и превъзходно време. И вчера, и днес Кюстендилско ни даде слънце и хубаво есенно настроение. От едната страна сме в Сърбия, а от другата страна сме в България. Днес на този връх не срещнахме никой, нито един турист. Това е дива и красива планина, не особено популярна и това я прави още по-приятна и очарователна. А сега задължителните снимки се знаят. Чудно си изкарахме и на този връх. Много благодаря, приятели. Слънце, птички пеят и какво ли още не. Дрон пуснахме даже няколко пъти. Беше забавно. Поспахме си на поляната пред вишката. Това може би не трябваше да го казвам. Сега отиваме към джипа, който ни чака, за да ни отведе на друго място. За здраве, Тони! Все пак доброто ходене в планината трябва да завърши така. Отново сме в селото, малко побъркахме пътя на връщане, но сме пак тук, при джипката. Слънцето все още не е залязло и е с нас, много е приятно. В последните 2 дни качихме 3 български планински първенци. На планините Коневска, Лисец или както баща ми ме поправи Лисец и на Чудинска планина. Чудинска планина всъщност. Се го бъркам това. Но нищо. Остават ми само още 20 планини и мисията е изпълнена. Тони, виждам се края, нали? Да. Почти преполовихме. Всъщност са ужасно много и не очаквам да стане бързо качването им, но все пак нямаме бърза работа. Това беше, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, дайте палче нагоре, споделете го с близки хора, за да видят и те какви планини има в Кюстендилско. Много е красив този район. Ако дойдете есента, ще си наберете и вкусни, и може би кисели ябълки, но са идеални за сладкиши и за ябълкови напитки, например. Надявам се, приятели, нашето кюстендилско приключение да ви е допаднало. Ако така, харесайте и споделете видеото с най-близките си хора и се абонирайте за канала, за да пътуваме заедно в България и по света. Аз съм Лора. Аз съм Тони. Аз съм Светла. А това е джипа. Чао, до скоро и приятен път! Това няма да го стане. Тони, здрав, съм го признала от всички, които са... Ами не, те...